Да видим как са се подготвили Виктор Самсонов, Мария Димова и Ренета Ганева. Трудно да се работи с хубави жени. Много е трудно да се работи. Съм готов. Виктор е страхотен мъж, но всичко е колегиално за сега. Вау, какво трио! Здравейте! Защо избрахте тази песен? Мисля, че Нани отива на това, което ще представим и вие ще видите за какво говорим. Добре, yeah. Желая ви успех, забавлявайте се, ние сме с вас. Отпуснете се и ни покажете най-доброто. Но дали Виктор ще оцелее в компанията на двете дами? Голям си сладур ти. Забрави да влезеш. В началото забрави да влезеш на сметка на това много грандиозно. Направи пет крачки в рамките на твоята хореография за влизането напред. Много яд за този стар, защото аз... Аз си помислях, че има някаква много сериозна хореография, тъй като се дръпна назад. След това пристъпих точно като манекен, нали, което не е лошо. Не, това беше едно много приятно декоративно присъствие. Декоративно присъствие, хубаво. Наистина много ме яд за старт, защото аз промених малко текста. Проблема е, че и пеенето ти беше декоративно. Това беше проблема. И това беше по-големия проблем. Добре, благодарим. Ние видяхме, че вие се забавлявахте, обаче ви благодарим за това представене. Се видим малко по-късно. Тяло. Какво стана? Откъде дойде цялата тази драма? Не знам, мислих си, че има още един, имаше още една фраза. И ти се заслуша в нея, тя се разпя, вика, тя сега има да пее. Така стават нещата. Набързо.